Днес съм на квест да изпратя колет към България, така че ще ви проведа през абсолютно цялата процедура на това как се случва. Как да пратиш колет от Индия до България с индийските пощи. Ще апдейтна дали колето е пристигнало. И така, тук е малко кочинка, защото искам да ви покажа какви неща купих. Купих за себе си 5 топа. Един я нося в момента. Всеки ден ми излезе по 5 лева, така че общо дадох 25 лева за топ. И не съжалявам, тъй като ми стават, защити са, прекрасни са, ще мога да ги ползвам на ларж, ще мога да ги ползвам на костри евентуално. Това е панталон. Много красив, дълъг панталон, който става за абсолютно всякакви размери. Мамо, това е за теб. Тук за себе си взех две курти. Една синя, една зелена. Едната е от Гуджират, другата е раджастанска. Всяка курта ми струваше 5 лева. Купих си ето тази кола. Тази кола беше 750 рупи, което е 17,50. Това е друго нещо, което си взех. Това е рокля от естествен памук. Много е красива. Ръчно е оцветявана и рисувана. И ми струваше нещо от порядъка на 8 лева. Е прекрасна, наистина. И беше единствена. И заради това взех само една. Но много ми се искаше да взема такива рокли и за някои мои приятелки. Уви, взех си и ето това зелено сари. Много е красиво, много е нежно. Когато сложа червения топ, има много хубав контраст. Ако ви е любопитно какво се случва с мен, ако ви е любопитно как стоят нещата в Индия и в Азия като цяло, от моя личен опит като момиче, което пътува само с изключително ограничен бюджет, моля ви, абонирайте се, споделяйте клиповете ми, коментирайте и ще се видим по-нататък. Понеже много обичаме с моите приятели да ходим по горите, имахме нужда от нещо голямо, в което да мога да готвя карита. Ето този голям съд, този по-малък съд, този тиган и това малко тиганче за пърлинки струва общо 25 лева. Като това са 1000 рупи, спазарихме се за 900 рупи за тази част. Тръгнахме си, само че се върнах и казах, че ще му дам още 100, което са 2,50 за това нещо. Той каза не, аз си тръгнах, но като се обърнах ми махаше и се върнах и го взех. Така че всички тези съдове 25 лева, които изпращам към вкъщи с голямо удоволствие. Пред пощите сме, единственият проблем е, че нямаме кашон със себе си. Защото няма откъде да намерим кашон. Затова ще питаме дали те тук имат кашони. Ако нямат кашони, ще трябва да намерим кашон от някъде. И опашката е страшна. Много хора. Голям кое с голямо нещо. Искам да изпратя чай към вкъщи. По техния чай, индийския, който да си правя, отидох в един магазин, където продават всякакви неща. Има и чай, нали, готов чай. И 5 минути разправя дали този чай е това, което искам. И аз им казвам, не искам чай за пиене. Искам чай за вкъщи. И те такива, колко чаши искаш за вкъщи? Аз съм, ами, не искам чаши. Искам чай, наситно. 10 минути се разправихме и аз се питам да й кажа, добре, тръгвам си. Нямате от каквото имам нужда. Но те не спряха да повтарят, че нали да стоя там, защото имат. И накрая един от мъжете там ми показа кутията им с чай, посочи ми вътре чая и аз бях да, това. И той беше такъв, не, нямаме. И аз бях, добре, най-сетне. Като цяло тук с пазаруването е много забавно. Вчера отивам в един магазин да взема нишесте, обяснявам, че ми трябва нишесте, казвам картинки, те казват ми не, че няма такова нещо. Последствие намирам само царевично брашно, такова за сгъстяване в друг магазин. И го взех. Върнах се предходното и им посочих. Казаха ми горе-долу това е, нали, което очаквам. И за тях видях нещо, което прилича на царевично нишесте за, нали, за сладкиши, за да направя бисквита на торта. Само че... Hello, мадам. Do you have чай? For package of чай? Май продават чай. Добре, и тук нямат чай. Много е странно, при положение, че навсякъде пият чай. Защо няма чай? За историята с нишестето. За господина видях някакъв продукт, който е на сладолет. И си казах, добре, ако не го замразя, ще стане работата. И го взех този продукт. И той ми обяснява, че това е за сладолет. Айскрим. И аз някаква, no, if I don't freeze, it's gonna be just cream. И той не се съгласи особено. И от някъде извади точно това, което ми трябва. Иначе казано, извади нишесте за сладкиши, което уж нямаше. Всичко това си едно много голямо приключение. Да се опиташ да намериш продуктите, които си необходими, без да знаеш марати и без да знаеш хинди. Ама, здраве да е. Сега отивам в същия магазин, в който намерих нишестето, поне тук би трябвало да намеря чай.
Hello, sir. Do you sell chai? Чай, with red label, чай for home. И това е магазинчето, в което намерих всичко за бисквите на торта, с изключение на мляко. What's your name, sir? What's your name? Sanjay. Sanjay? Doble. Sanjay? Doble. Дубле. Yes. Дубле. Yeah. Това е господин Дубле, който е много отзивчив. Хиля. И хората продължават да се снимат с мен, което е мило. Thank you. Thank you so much. Дадоха ми даже бомбонки. Намериха ми чая. Това, което ми направи впечатление, че те отидоха и го купиха от друг магазин, за да ми го донесат. И даже им поиска по-ниска цена, обаче им платих пълната. Много мило. Thank you. Добре. Квестът е приключен, бяха много мили. Винаги, когато съм във Варда, ще пазарувам от това магазинче, просто защото са много усмихнати, много мили, много отзивчиви, дори да не разбират изцяло какво им говоря. Важно е да са добри и да вършим работа. В момента вървя успоредно с гетото във Варда и хората са доста усмихнати, да ви кажа там. Няколко пъти минах през него, не съм го заснемала, защото гето, нали, да не си вадя камерата все пак, да покаже малко предразсъдъци. Но всичко беше окей. Някакви дечица тичаха покрай мен, усмихаха се, играха. Халя! И така, хората ми се радват. Да записвам влогове е доста по-тегаво в България, тъй като в България хората ме гледат странно. И не ми се радват. А тук хората не ме гледат странно, хората ме гледат любопитно и ми се радват. Та така, хайде да пакетираме, тъй като се каза, че кашони няма. Също виждам някакви кашони. Ама да не съм нахална, тъй като жената не беше една от смигите на света. Ето и да пакетирам и да пращам големия пакет с неща към България. Сега да опакуваме всички тези неща. Така вкъщи си изпращам две неща на себе си. Това е амла масло за коса. Искам по този начин да го затворя, за да не се отваря. И това е кокосово масло за коса. Защото в България не мога да ги намеря. И така, споменах ли ви, че доктор Милин всъщност е син на постмастър. Така че поназнайва това. Обвързваме кашончето отвътре и сега го увиваме с ето това. I thought it was smarter to do this before wrapping. No. Okay. This is okay because this is damaged with this. So it should be held by everyone. Okay. And you will tie this now. Ето, зашихме пакета, сега ще го обърнем, тъй като това му е дупето. Ще надпишем колета и ще го увием с тиксо и трябва да бъде готов. 13 кг точно с опаковката изпращам към вкъщи. Написах с гигантски букви до кого изпращам и сега Милин ще напише с гигантски букви неговия адрес. Малко ми обърка името, ама всичко е наред. Изпращаме. И така. Успешно изпратихме колета. 13 кг на обща стойност 105 лева за доставката. Което абсолютно си струва при положение, че купих много неща, с които може би едно или две струват 100 лева в България, но не и тук. Квестът е изпълнен. Сега обратно към клиниката. И така. Клиниката, която бе мой дом през последните 8 дни. Леото на клиниката е доста интересен, особено на втория етаж. Защото качваш се по стълбите. И тук има стълбище. От тук в дясно влизаш в главната стая, да я наречем хол. Напред продължаваш към банята, но ако завиш надясно, излизаш на тераса, от която влизаш в кухнята, а кухнята също влиза в хола. Ето от тук излиза на тераската. И от тераската мога да вляза в моята стая.
И от моята стая отново мога да вляза в хола. Тук има друга стая. Ето това е входчето, на което бяхме преди малко. Тук е кухнята. Hello! Hello, И от тук излизаме отново. Тук се качваме на покрива. Тук са европейската баня и азиатската баня, която си е клекала и си абсолютно българска. И от тук правим кръгче. Ето го долния етаж. Насам и отново главната стая. Последвайте ме, за да не пропуснете нито един епизод от моето соло приключение из Азия.